става? Че, забави, ей, шефе, забави тази скорост на руската, ще умре руската. За да подкрепите мен и каналът ми, може да пазарувате от OZON.BG с промокодът ми ROS19, който ви дава 10% отстъпка. И също така можете да купувате тениски, свичери, шапки, раници от Sunday Habit. Благодаря много! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в GTA 5. Като за този епизод, както ви казах, по-рано през седмицата ще бъде малко по-различен и даже доста по-различен от всичко, което съм правил изобщо като цяло за канала, не само за GTA 5. Та, здобих се вече с VR очила и най-сетне ще вляза в света на GTA 5 и ще видя Лос Сантос отблизо, така да се каже. Това, което трябва да знаете обаче, че GTA 5 не е VR игра, не е оптимизирана за VR, така че няма да ползвам джойстиците, защото там много е сложна работата. И също така, какво друго да кажеш, просто ще играя с компютъра и мишката, защото да ми е по-удобно. И да, общо взето това е. И преди да започнем, имам един въпрос към вас и то е: искате ли още VR клипове за моят канал? Естествено, следващия път ще играем вече някоя... Я, какво се вижда там? Добре, ще играем някоя игра, която вече е VR игра. Така че да се наслаждаваме, вие да се наслаждавате и аз да се наслаждавам, естествено. И така, добре, ами нека да започнем. Така, окей, добре, ето ми ги ръчичките. Да, здравейте, естествено ще играем от първо лице и мишката по-добре да я ползвам колкото се може по-рядко, защото, в смисъл, няма как да я ползвам по-рядко, защото, както ви казах, не е оптимизирана играта. И така, добре, окей, окей, сега, наше по принцип... А, що изчезаха нещата тук? Така, добре дошъл апартамент, по-точно къща на Франклин. Знаете ли кой трябва да отидем да видим? Трябва да отидем и да видим Чоп. Я видим, тук могат, може да се натиска нещо. Добре, нищо не показва. Ето е кухнята, можем да сме си в лаптопа и така нататък. Press A, добре, това няма да го правим естествено. Аре да отидем и да видим Чоп. Какво прави нашият пес? Чоп, Чоп, опа, така. О, мале, да падна ли долу? Айде да пробваме. Оп! Ууу! Чакай, ей, ще се удавя, брат! Ще се удавя! Ужас! Ужас! Така, много е странно, човек, я? Чоп! Боже, ти си... Ти си материализиран, Чоп! Ах! Какво правиш, Дребен? Как е? Как се, как се викаше, Чоп? To take Chop for all... Добре, аре, бе, приятелю! Аре да моите уче, аре към колата. Жалко, че не работят други модове заедно с този мод, защото го прецакват. Ето я колата ми. Мале, вижуто се едно, наистина в момента съм навън. Еха. Наистина се едно съм навън, чай, че леко ми се зави свят. Така, къде се качим? Аре в колата. Мани, каква кола имаме? Аре, качвай се. Ох, много е близко това. Добре, окей, този шот. Къде? Поставя? А, ко става, приятел? Искам да го пипна между другото, ама няма как. Няма как. Така, дори задните седалки се виждат. Супер. Добре, аре да. Ай, Чоп. Отиваме. И аз не знам от на къде отиваме. Колко часа между другото? Как се гледаше? Да. Два и... Мале, два часа е, човек, още. Добре, аре. Газ. Газ, Чоп. Оп, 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 оп. Мале, малко е, малко е странно. Така, сега ще слезем горе-долу към центъра на града. Така, я, как да погледна без... Я, чакай малко. А, така е по-добре. А, Чоп, вече всичко се вижда. Добре, аре, минавай. Минавай, Изур. Така, сега нямам да представя къде точно трябва да отида, обаче не се е много яко. Знаете ли къде ще отида? Между другото, нямам представа къде е камерата вече. Предполагам, че съм на правилното място. Но мястото, където ще отидем, е на увеселителния парк. Това ще е яко, нали? Има бързо влакче. Остава, момиче! Яве, как се виждат колите? Е, гати, колко е реалистично, човек, колко... Все едно съм там. Ко става? Колко гледаш, че? Я... Бягам тука! Езвам! Дагай ти! Дагай, ко ставиш? На полицията ли ще звънеш? Аре, бягам тука! А, то беше с маска, между другото. А, но яка количка си имаме, бе! Бре, кой ти я купи, бе? А? Бягай от тука! Бягай от тука! Точно така, бягай! Бягай, защото тук роската разбива. Добре, окей, отиваме към, към плажа или някъде на там, защото нали там беше увеселителния парк. Само че не знам къде е пътя. Якото! Добре, всичко е под контрол, всичко е под контрол.
Повтарям, всичко е под контрол. Хо, я там можем да влезем. Blazing Tattoo, а тук можем да влезем в магазина. Аре, ще влезем. Аре, изчезвай, чоп. Изчезвай. Така. Ко става, мой? Как е? Добре. Много яко тук е. Супер якото. Ко става, мойче? Я влезем. Може да прибия с тебе. Май не мога вътре, нали? Вау, колко си реален човек. Имаш форма. Това е невероятно просто. Добре. Хепинес. Не е много, не е много щастливо кучето, но... Така, искам да видя убиране от първо лице. Я да видим. Уоу! Ко става, брат? Чоп, бързо идвай! Чоп, ари, бе! Къде си? О! Не, тая пуси! Чоп, къде си? Добре, хора! Промяна фана, оставяме чоп! Вече чоп не е част от нашето семейство. Така, опа! Салют! Салют! Господа полицаи! Оле, те май мен ще горят. Опа, тука го загази. Наляво, наляво, бързо, къде е цунамито? Беги! Бягам, айде още една полицейска. Бягай, бе, оле, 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 чакай. Така, пуч не е оптимизирана за VR, защото имам чувство, че ще се вижда още по-реално. А хора, ставете ме, айде! Поемай, брат, оп! Добре, и аз го поех. Забелязах си, ооо! Не, стой! Стой, бе, хора! Ооо, шо, чакай! Добре, сега, братче, ко става, момчета? Не, камиона, не камиона! А, обърках, а, сега ще вземем... Моторче, я бягай оттук. Той е моят мотор. Бягай оттук. Ате. Газ. Роската вече с мотор. Уоу. Че, малко по-разсищен човек, защото сигурно наистина тези неща идват при теб. Добре, газ. Тук няма. Еха, това много яко изглежда в VR. Газ. Опа, обърках. Обърках. Така, учете, спокойно. О, че ми се зависят. Зави ми се свят, хора, спрете. Спрете, аз съм. Газ. Оу, наистина ми се зависят от толкова утре. Сега, между другото, няма да виждате чудесно качество днес. Вау, как се че? Няма да виждате хубаво качество, защото снимането на GTA 5 е малко по-специфично в сравнение с другите... С другите игри. Я да видим сега, я да пробваме нещо. Я, това е. Оп! Ко стана е? Уау, ко стана е? А, така, бягайте. Бягайте, защото Роската в повестей... Ко каза? О, горката, човек! Чакай, трябва ми колело! Обичам колела! Ко става, мой? Йес, стой долу! Стой долу, кво ще стане? Кво ще стане? И ти не искаш? Бяга тук! Окей, оп! Стой долу, стой! 1, 2, 3, туш! Чакай, искам да душира, брат! О, брата! Направо не знам, де се набирам, че. Защо? Прибихаме. Тирен приби, мале край. Това е човек, не знам с колко се движа, защото е размазано отпред. Но мисля, че се държа. Движа с много добра скорост. Така, дай да укрутим работата. Така. Ай, ко става, момчета? Как е? Някой ще ме бие ли? О! Чакай, къде ще се биеш с мен, бе? Ела тука, бе! Ела тука, стой долу! Туширам те! Те, значи ако още някой иска... Някой друг иска ли боя? А, така, точно така, точно ти си... Бегай там! Чакай, така, еха! Уау, това се едно е някакво ново място, човек! И отиваме в момента на влакчето! Добре, колко струва? $15, добре! Там е морето, много яко. Аре, пускаме се. Дали това няма да е толкова опа... Чакай, аз гледам на къде гледам. Уоу! Чакай! Трябва да... Мани! Какво става? Че, забави, ей! Шефе, забави тази скорост, бе, Роската ще... Ще умре, Роската, ти искаш да умре ли сега тука на клип? Толкова за реално... Ще стане. Виртална реалност, Роската... Уоу! Позабим се сега. Не мога да бе. Ей сега слизам и ти чупе главата, ей сега. Аз как ти да намали скоростта? Той намали скоростта, бе, знаеш, чак да получи удара. Пум! А, така, биш съм! Точно така, стой долу на земята. Стой, добре, само не ставай да ме прибиеш, защото не съм готов за това. Виждай, яко да има други хора около мен.
А тук няма абсолютно никой. Толкова е невървеж за това. Хубаво, че скупих очилата, че някой да им се качи на въртящото се колело. Егор, какво гледате, бе? Това нещо интересно ли има? Има ли нещо интересно? Искаш ли сега като сега, за да си чупя глад? Ей сега. Така, вие пък какви сте, бе? Чай, кога се напълни с хора това е? Здрасти, как е? А? Как е? Искаш ли? Какво правиш? Ей сега тука. Бе, идиот, какво правиш, бе? О, да. Те винаги обичам да ги минавам. О, колко е странно. Между другото, можем да гледаме колата и отстрани. Което е много странно, че се казва, обаче пак е яко. На връх Чилият сме и никога не е изглеждало толкова страшно. Като знам, че тук има някаква супер брутална мистерия. Оле, мале е това. Ако не натискам спирачката, не знам какво ще стане, хора. Газ! Мани, това е много брутално, е. Това е много брутално. Чаяте да видим. Оле! Скача, руска! Поставя, брат! О, кръвта ми! Добре, мале, спасих се. Хора, не знам. Охо, аз бе съм падал. Кой си уваща граната? О! Не, тук ти отли се! Отли се! Така бе, човек. Там долу искам. Супер! Добре. Ай, хора, да пробваме това. Джеронимо! Йес! Не е ли много бързо, бе? Трябва ли по-бавно? Добре. Там е града! Долу! Чай да отидем. Ако можем, дай. Супер, ако... Чай. Човек, много го засилвам този парашют, смисъл скоростта изглежда ужасна. Аре надолу. Така. Добре, о! Опа! Еми! Да! Аз обаче имам една по-добра идея. Така. О, това нещо е до мен! Я да пробвам. Yes, baby! Чакай! Да! Yeah! Чакай! А тя коли не се ли зарядяват стари пичите, бе, човек? Я. Ето ги тези пичове. Ето. Пичаки, искам само да пробвам нещо. Добре. Така. Аре! Успях ли? Yes! Yes! Мале! Така, полиция... Оле, край! Еми, трябва да бягам, хора! Мисля, че това е достатъчно. Сега ще избягам някъде в пустошта. Мале, там е много нависоко, няма как да се кача до там просто. Така че, надявам се да сте се забавлявали. И ще се видим вече в следващия клип. Бъдете здрави, пичове! И Минигъна иска да поздрави всички, които гледат клипа. Ей, па! До следващия път, хора!